Ресторант и кафе Horizon е мястото за едно изживяване, изпълнено с финес и вкус. Обновено пространство, което те посреща през целия ден с кафе и най-вкусното салеп. Менюто се разкрива като колекция от вкусове с характер и естетика, която те кара да им се наслаждаваш още преди да ги опиташ. Като фетата с кадаив и шамфастък, баланс между хрупкавото и соленото или телешкото карпачо с пармезан. И всичко това на достъпни цени. Телешкото филе с пюре от пащърнак и аспержи има деликатен вкус, докато гъбеното ризото добавя онова дълбоко, земно усещане, което прави момента още по-приятен. Не пропускай също така свинската пържола с перфектно изпичане, а ако искаш десерт в чаша, опитай специалния чизкейк или тирамисуто. Платото с плодове е толкова свежо колкото трябва, а сладката тиква с мед и тахан е наистина нещо специално. А когато се стъмни, Horizon сменя настроението си. Напитката ти става повод да се отпуснеш, да се насладиш на храната си и да позволиш на атмосферата да те завладее. Всеки петък и събота те очаква жива музика, която издига вечерта на ново ниво, а всяка неделя на обяд мелодиите се превръщат в перфектната компания за обяда ти.